Здравейте! Тема в днешното наше ревю е мода на смок джеприф. Мода на смок джеприф е един 220 ватов мод с две батерии 18650. Пристига в голяма здрава опаковка, в която вътре се намира самия мод. Ето го мода. Още в кутийката имаме кабел, USB, micro USB, гаранционна карта, описание на английски, за съжаление, за функцията и така нататък и така нататък. Така, да видим какво имаме тук. Това е един мод, който е с габаритите са 86 на 58 на 28. Така, 28 размера обаче трудно побира някакви по-големи изпарители. Ето, примерно 22 мм изпарител. Виждате как идва точно до ръба. При 25 мм изпарител, въпреки крайните размери от 28, ето 25 мм изпарител и 25 мм изпарител пасва хубаво. Ако забелязвате, разликата почти не се вижда в ръбовете, т.е. стават и 25 мм изпарители. При 30 мм изпарител, съответно, това нещо ще изчезне навънка. Този изпарител нещо от много седене. Така, какво е интересното при този мод е това, че той е с голям цветен дисплей. Да сложим две батерии да го погледнем какво представлява. Разбира се, зареждане USB стандартно, но с морък ток до 1 ампер по замерванията, даже беше някъде около, ще се види на снимките, около 6 мА. Вентилационни отвори, голям бутон, който се натиска трудно, и бутон за активиране на екрана. Екрана е тъч. Така, стоманен конектор, но кофти направен с сглобяване чрез занитване, т.е. мода при първото изпускане и конектора се е разхрабил, завъртял, скъсал жиците, както беше случая с този, с този мод. Много некадърно решение. Така, заден капак с имитация на кеврар, капак на магнити. Ето го капака на магнити. Два горе, магнита отдолу, два отгоре. Много здраво държат. Гнездо за батериите е 2 18650, които са съответно с здрави пружини в единия край. Мода се разгубява лесно. От тук винчета ще го видите на снимката и какво представлява вътре и така нататък и така нататък. Общо взето елементарна конструкция. Сагаме две батерии, ето така, тук едната с плюса нагоре, прехвърляме рентичката от другата страна, минуса нагоре и екрана светва. Задния капак пасва чудесно. Сега менютата, стандартното меню с тъча променяме показанията, които искаме да бъдат. Ето тук в случая на ватове. Не е много удачен, бързо се променят и съответно вдигането. Тук е информация за тока, напрежението на исконното напрежение и съпротивлението на изпарителя. Така, тук може да чукнем, да отидем малко по-нататък и това са менютата. Менюто за
за режим ватове. Това са ефекти, максимална мощност, подаване на правна мощност, така нататък. Тук може правно да движим, доколкото може правно с пръста. Ето го, движи се с пръста, да се пипа мощността и съответно да се активира или деактивира режима вариват. Малко трудно работи дисплея, тъчскрина по-скоро. Така, това е за температурния контрол. Тук избираме материала, никел, титан или стомана. Избираме при подгрева колко да бъде. Тук може ръчно да пипаме ТЦР-а с неговите стойности. Може да задаваме инициални, това, начални омове и съответно да активираме или да деактивираме режима за температурен контрол. Значи няма нужда да натискате за активация пусковия бутон, може да активирате малкия бутон, който се използва за включване и изключване само на екрана. Ето го, включваме го на екрана. Така, TC мода. Така, това са броя на дръпките, максимално колко дръпки може да направим, това постоянно се норира и това също се регулира, между прочим. Така, в сетингите това е уникалният номер на устройството, модела, тайм-аута на изгасване на екрана 10 секунди, ето трябваше да го пипна за ревюто. Датата, която от тук може да я настроите. Да, ето е датата, която се настройва. Да, екрана не е никак. Така, и Reset по дефолт, както казват, последния писък. Така, това е... това са менютата на JPREF. Не са нещо особено менютата. Значи като цяло мощност от 0 до 220 вата, 650 микроампера му е стендбая, исканото напрежение от 0,35 до 8 вольта, съпротивението на изпарителя може да бъде от 0,1 до 3 ома в режим вариват и от 0,06 до 3 ома, което е много учудващо за температурен контрол. 12 секунди му е кът-офа с петкратно натискане. Може да го изключим или включим. Ето тук Yes, Power Off, малко трудно се натиска тъчскрина. Да, ето сега се изключва. Така, петкратно натискане и мода се включва. Така, с трикратно натискане може да включим и да изключим заключването на бутона. 1, 2, 3. И е заключен пусковия бутон. 1, 2, 3. И пусковия бутон е отключен. Така, това са накратко нещата. Сега да поговорим за самия мод. Значи мода е тежък. Цинкова справ е конструкцията. Аз мисля, че няма да го фани изобщо двете батерии тук. Я да го видим. Не, с двете батерии не. Ще ви кажа колко е мода без батериите. Значи мода без батериите е повече от 200 грама. Не знам точно колко, вероятно около 220 грама. И с двете батерии става едно нетърпимо тежко чудовище. Но това не му е основният проблем. Така, основният проблем даже не е и конектора, който е много, много некадърно направен. Разгубява се много лесно, ще го видите в снимките след малко. Thank you.
Основният проблем на този мод на смок, както много от нещата на смок, добра идея, хубаво захваната, но калпаво довършена. Основният проблем е електрониката. Електрониката има много странни изходни параметри. При тестовете на осцилографите, които ще видите, съответно бяха измерени средните мощности, говоря, изчислява ги по самите осцилограми. Значи при 1,4 ома на 20 вата изходната мощност реално е 3,7 вата. При 0,5 ома 60 вата изходна мощност, реално мощността е 32 вата. При 100 вата на 0,1 ом мощността е 87 вата. Колкото е по-ниско съпротивлението, толкова по-истинско показанието. 100 ома на 0,5 вата обаче вече не е 87,6, а 54 вата. На 220 волта на 0,1 ом е 186 вата, да, близко до истината, нормално. Така на 200 и това на 0,5 ома 220 вата обаче са 75 вата. Сега аз ще направя замервания с уреда, колкото и грешни показания да дава заради малко странния изход на мода, но ще го закача да го видим за какво все пак става въпрос. И така, идваме при цифрите. Нагласяме го на мощност, примерно от 5 на екрана, не се натиска много трудно в интерес на истината. Но не е хубав тъчскрина. Така. От малките пипания. Ето. 20 вата. Така, 20 вата. Закачаме го на 1,4 ома. Повтарям, измерването е аналогово. 1,4 ома. Измерването е аналогово и възможно е да има грешка, но сега ще видите какви интересни числа излизат. Така, съпротивлението е твърде ниско. За кое е твърде ниско съпротивлението, като си на... много е високо съпротивлението. Извинявам се. И как 20 вата 1,4 ома преди малко там мерихме? Така, добре. Не си харесва, въпреки че работи до 3 ома, на 1,4 ома отказва да работи. 6,1 по 4,7. Запомнете тази стойност. 4,1 по 6,7. Това са 27 вата в изхода. Аз ще пусна обаче осветлението. Така, 27 вата в изхода. Запомнете стойността. Така, 5,3 по 4. Сега дава друго. 5,3 по 4. 5,3 по 4 са тук 21 вата. Много странни. 6 и 1 по 4,7. Така, записваме 6,1 по 4,7. Така, променяме мощността на 60 вата. 60 вата, понеже съм правил такова изследване с осцилоскопа. Така, 60 вата. Добре, 60 вата. Ето е 60 вата. Така, при 60 вата New Coil и Tintery Mintery. Така, 6,1 по 4,7. 6,1 по 4,7. Забелязахте ли? Мощността е същата в изхода. 4,1 по 6,7. И ни 27-28 вата в изхода. Така, добре. Вдигаме мощността на...
На 100 вата. О, тук много бързо пропуснахме. 100 вата. Така, 100 вата. И продължаваме да мерим. 6,1 по 4,7. 6,1 по 4,7. Пак са у нея 28 вата в изхода. Въпреки, че 100 пише. Така, повишаваме мощността на максималната 220. Така, на 1,4 ома са всичките измервания. 6,1 по 4,7. Пак и ни 28 вата в изхода. Няма враче мърдане. Така, сега, тук няма много възможности. Ще намаля изходното съпротивление на 0,38 ома. Това е минималното, което уреда ми може да даде. И продължаваме измерванията. Ще намаля на едни 20 вата. Някакъв път дисплея става много чувствителен или моите пръсти са дефектни. Така, 20 вата имаме в изхода. На 0,38 ома. Така. По 12,8. Това правят 57 вата в изхода. 57 вата, повтарям. Мощността е 20 вата. На 0,38 ома натискаме бутона. Сега показва нещо съвсем различно. Много изключително странна работа. 2,6 по 7,3. 2,6 по 7,3. Да, мощността отговаря. 18,9, близо 19 вата. Чудесно. Така, повишаваме мощността още нагоре. Отиваме на 60 вата. 60 вата. Така. 5,3 по 15. 5,3 по 15. Това прави 80 вата в изхода при 60 настроени. Още веднъж, понеже тук не знаем всеки път какво ще стане. 4,8 по 13,7. 4,8 по 13,7. Са с 65 вата в изхода, което отговаря на описанието. Още веднъж мега. 4,8 по 13,7. 4,8 по 13,7. 65 вата в изхода. Значи на малки съпротивления се представя много добре. Така, отиваме на 100 вата. Така, 100 вата. Добре. 5,2 по 15. 5,2 по 15. Това са 78 вата в изхода. Така, втори път мерим, защото тук вече 5,3 по 15. 5,3 по 15. Това са, да, 80 вата в изхода. Така, и отиваме на максималната мощност от 220 вата. И правим последно замерване. 5,7 по 16,4.
5,7 по 16,4. 93 вата в изхода. Още веднъж го замерваме. 0,38 ома в изхода. 220 вата. Никой. Така, 5,3 по 15,4 по 15,4. 5,4 по 15,4. 83 вата в изхода. Трето замерване. 5,3 по 15,3. 5,3 по 15,3. 81 вата в изхода. Явно пада. Така, това беше на, на максималната мощност. Впечатление за мода. Като цяло. Значи, Smog са имали една добра идея да направят мод с голям екран, тъчскрин. Тъчскрин е резистивен, не е капацитивен, т.е. по-евтина матрица. С две батерии, с 220 вата в изхода. Добре, идеята е чудесна. Но, батериите са последователно, между другото. Но, дисплея трудно се управлява. Айде да речем, това нещо може да е от ръцете ми, пригътваме го. Конектора е много зле, както казах. От две части, които са набити една в друга, при първото падане или натискане на изпарителя, това нещо се разглобява. Ще го видите на снимките или вече сте го видели. Но това са малките проблеми на мода. Големият проблем на мода е това, че дава най-различни изходни мощности в зависимост от съпротивлението. Ето това, което вече веднъж ви казах, ето при 220 вата, 0,1 ом, 186 вата, съвсем близко до истината, възможно е и да е истинска стойност, но при 0,5 ома мощността вече е 75 вата само. На малки съпротивления обзорите се представят добре, т.е. съпротивления под 0,3 ома, 0,3-0,1 ом работи добре и там и надолу. Но при по-големи съпротивления над 0,5 ома нагоре при 1,4, при 1,4 от 20 вата, от 200 вата винаги дава едни 20 някакво вата в изхода. Изобщо не може да се ползва с никакви МТР-и. Странни показания, освен това няколко пъти го забелязах, че при отделни сработвания дава вариация в изходната мощност. Не е винаги една и съща. Не се различава много, но мърда. Не знам дали самата електроника вътре е решена лошо, DC-DC конвертора не е както трябва, или софтуера, който го обслужва, не може да компенсира или да преизчисли тези разлики. Не знам точно от кое, но факт е, че това нещо може да се ползва само за много ниски съпротивления. Значи, ако работите с съпротивления под 0,1 ом, няма проблеми. Мощността, която се показва тук, ще е в изхода. Но на същия мод, ако сложите един МТЛ, получавате едно голямо нищо.
Така, това е за мода на Смок Джеприв. Накратко от мен, от Смокинг Маниак, до скоро виждане.